Здравейте, аз съм Наско и това е първият ми клип в този канал. От доста време отлагах да снимам, но вече си реших и това ще е първото видео. Тук ще ви показвам главно автомобили и този червен Golf 7.5R. Това е моят Golf 7.5R. Няма да казвам, че е най-бързият или най-уникалният автомобил. Просто това е моят проект и искам да ви покажа неговото развитие от тук нататък и какво ще се случва с него. Като за сега по колата има по-голяма турбина Garrett Power Max, CTS Downpipe, APR бобини и интейк на инжен. В момента е около 380 конски сили, като не е настроена с новата турбина и предстои да го видите в следващите клипове. Да отворим и капака. Колата се кара всеки ден, затова е толкова мръсно. Това е интейка на инжен. Тук може да видите CTS Downpipe и турбината на Garrett, която не се вижда много. Отдолу са бобините, са свещите. Предстои да се сложи по-голям интеркулер, понеже през летните топли дни е доста топло на колата. Сега ще ви запаля колата да чуете звука, който не е нищо особено за момента. Като външни промени в момента по автомобила няма много. Затъмнени са емблемите. Тук отпред на решетката е премахнат хрома. Отзади има поставен спойлер на задния багажник и дифузор. Също задната емблема и тя е затъмнена. Стоповете имат леко фолио. Апаратите са боядисани, но в скоро време ще им сменим цветът, понеже боята е много лоша. Пренасяме се в колата. Ще отидем да измием, понеже днес не ми остана време да измия. Не исках да я снимам толкова мръсна. Чуете защо започнах този канал точно сега. Просто до сега се отлагах и днес почувствах, че е моментът да заснема първото си видео в този канал. Може би клипа няма да е перфектен, но важното е да започнеш от някъде и се надявам със всеки нов клип да надграждаме. Пристигаме на автомивката, сега ще измием колата.
Ето е колата вече чиста. Доста по-добре от преди. Не е прашлясала. Том на мен вече ми харесва. Колата се кара всеки ден. Ще ви споделям също разход на гориво, колко струва поддръжката на такъв автомобил, дали е нещо фрапантно или е нормално. Благодаря на всички, които изгледаха видеото до края. Това беше клипа за днес. Абонирайте се, защото предстоят много интересни неща. До скоро!